А сега искам да се обърна към моята гилдия, към нас, шофьорите. Хора, пътуваме, вечер си лягаме да преспим, защото на сутринта трябва да товарим или разтоварваме, преспиваме, но има един човек, който не може да спи. Колегата ни, Росен, няма как да спи. Нормално е да не може да спи, защото по цяла нощ, по цял ден мисли за детето си, дали ще оживее, дали ще съберат паричките за операцията. Та за това ми моля, който не е видял и който не е достигнал до него това видео, на финалната права сме. 162 хиляди сме събрали, а трябва да съберем 200 хиляди лева. Дарете. Няма значение от сумата. Въпросът е всички заедно, ако го направим, това ще приключи. И трябва да приключи с благотворителен край. С добър край. Няма да качвам повече далеческата сметка неделя, защото омръзна ми TikTok да 3 видеятели да ги ограничава. Във всички останали видеа влезнете, ще я намерите, има я. Само я препишете и кой каквото може да дари. Страшно много ще ви бъдем благодарни. Ние, които гледаме да разпространим това нещо, и семейството на Дария. Майка ѝ е притеснена, Весето, бащата Росен и той е притеснен. И как няма да са притеснени? Знаеш, че разчитат в момента на нас хората. Истината е такава, държава няма. Всички институции са дигнали ръце и са казали, не може, не го правите. Ние трябва да си помагаме. Утре ще е за някой друг, пак ще го направим. С най-голямо удоволствие пак ще го направим, защото всички имаме деца и да не дава Господ на никой. Пожелавам само здраве на никой. Но ето, случват се и такива неща. По някой път и лоши неща. На всички весели празници и весело посрещане на новата година. Бъдете със семействата си и обичайте близките ви.